Много добре се получава. Май му хвана цаката. Наистина ли мислиш така? Разбира се, успя от първия път. Само... Момент. Оправи ето това. Какво има? Порязах се. Много ме боли. Гил, да сложим лепенка, да не се възпали. Добре. Ела с мен. Ей, Нищо няма. как си, Джамал? Добре, Как си? малко бързаме. Хайде, Гил. Боже, държат се за ръка. Веднага ме закарай вкъщи. Да ти приличам на магаре? Добре, тогава сама ще се прибера. Момиче, сядай долу. Да ни разкрият ли искаш? Ще станем за срам. Направо ми се отели вола. Сега ще упражняваме спиране и тръгване. Добре, Затова сега спри. Леко. спирам. По-плавно. По-плавно, да е за Бога, ще ми изкочат вътрешностите. На всичкото отгоре колата загасна. Али? Да, но като ми се караш и аз се притеснявам. Добре, завърти ключа. Да, още веднъж. Стой, Лекичко. бъди по-внимателен, иначе се паникьосвам. Леко, леко, леко. Натискаш съединителя. Готово. Сега плавно. Вкарваме първа. Лекичко. Много добре се получи. Да, най-после. Колата ме хареса. Не мисля, но карай. Сега втора. Втора, съединител, втора, супер. Много добре. Натисни леко съединителя. Освободи от скорост. Моля ти се, не може така. Много добре си карам. Не завиждай, че съм добра със скоростите. О, Боже, защо бих ти завиждал? Хайде, хубавице, карай. Натисни гъста. Готово? Натисни, натисни. Натискам. А, така, така. Внимателно, не виждаш ли? Нихал! Нихал, спирачка! Майко! Ама какви са тези животни? Ами, какви? Да си пукна главата ли искаш? Аз съм виновна. Бива ли да си разхождат животните на пътя? Дали блъснахме някоя коза? Сигурно са ми надраскали колата. Не съм блъснала коза. Хилел, Татко, защо се разхождаш тук? връщаме се от заболекар. По пътя срещнаха и те ни се прибираме. Как си, Чичо Хюсню? Добре съм. Къде е Джелял? Каза, че има някаква работа. Затова и тен дойде с мен, да не съм сама. Добре, не стойте навън. Прибирайте се. Добре, татко. Хайде, Чичо Хюсню. Кемуран, скъса ми се кръста от болки. Ти искаше да се преструвам на инвалид. Да, но много се изморих. Бутай като хората. Бутай де. Опитвам се. Кемал. Ела, ще ми помогнеш ли с Кемуран? Вече едва ходя от умора. Добре, како. Хайде. Здравейте! Добре дошли. Така. Какво стана? Много бързо приключихте с нивите на докторчето. Това докторче не е добре с главата. Иска на ръка да изорем 200 декара земя. Искал органично производство, но не можело да използваме трактор. Ние да не сме глупаци. Виж го ти. Не искал изгорелите газове да влизат в органичната му почва. Искал да ореем нивата с вол и рало. Смях. Приятели, този какво разбира от ниви? Огромна нива орели се с вол и рало. Така ще съсипе нивата. Така е, да. Момент. Това какво ви засяга? Нали господинът ви плаща? Какво ви пречи да работите? А? Плащал бил. Не ме интересува. Боже мой! Хайде, приятели, да вървим да помагаме на пазара. Ставайте! Да бяхте пили чай? И аз ще отида да проверя как върви работата. Все пак тези са луди глави. Съдък, дай един чай. Как си, докторе?
Изобщо не съм добре. Защо? Няма кой да работи. В кабинета ли? Не, на нивата. Цял ден се опитвам да убедя мъжете. Къде? На нивата. Нали се занимавам с органично производство? Да. Цяла сутрин се опитвам да убедя мъжете, но не искат. И не си ходил в кабинет. Днес не съм ходил. Да не би да ви боли зъб? Слава Богу, нямам оплакване, но дъщеря ми има. Ако е спешно, ще отворя кабинета и ще прегледам. Не е спешно. Ако се влоши, ще те намеря. Добре, няма проблем. Господин Хюсню, честито. Моля. Обръснали сте се? Да, беше ми топло. Така ми е по-хладно. Добре направих. И така, изглеждате по-млад. Лек ден. Кемал, Хилял? как си? Добре. Нали уж беше на среща? Да, бях, но приключи. На каква среща си бил? На тази. На коя? Тази там. Среща на пазарчето. Какво си правил там? Нортен, застанали сте срещу мен и ме разпитвате. Не ви ли е малко неудобно? Кемуран, как си? Добре ли си? Момиче, донесете вода. Кемуран? Боли ли? Да. Още малко и приключваме. Дай си ръката. Дай я де. Дудо, какво правят там? Момичето се порязало, прави и превръзка. Дано им мине бързо. Благодаря. Леко се порязах. Много лошо. Прибрали се, дъще? Да, нали ти казах, че се прибирам? Браво на теб, слушаш баща си. Разбира се. Кога пак ще ходиш на зъболекар? Утре сутринта пак ме вика. Пак е викал. Добре. Като си почнала нещо, докарай го до края. Добре, татко. Здравей, дано мине бързо. Ела. Татко, отиваме към пазара. Добре, доскоро. До скоро, лек ден. Лек ден. Нека ти кажа нещо, Хюсню. Имам предчувствие, че тази гил ще ни създаде големи неприятности. Усещам го. Пак си знаеш своето, нали? Какво? Пак говориш за проблеми. Аз ти казвам, после да не се сърдиш. Разбира се. Тогава ще можеш да се перчиш с думите. Аз казах ли ти? Сигурно и банкет ще дигнеш. Хюсню, Кажи, ти май вече не ме обичаш. откъде го измисля? Защо се държиш така? Ти сърдиш ли ми се? Няма такова нещо. Сладка баничке, станала си много обидчива. Не се цупи, ела да седне. Явно трябва да си поговорим. Много си чувствителна. Госпожа Султан, ето ви и вас. Добре дошли. Добър ден, добре дошли. Добре заварили. Благодаря. Защо всички мъже са тук? Ние си. Момчетата ще помогнат за пазара. Пазарът тук ли ще бъде? Да, ще има щандове, ще направим официално откриване. С теб ще отрежем лентичката. Ще отрежем, ами. Днес да си виждал Гюлсум. Не, и ние не я чакаме. Притеснявам се. Къде ли отишла? Нямам представа, вероятно ще закъснее. Боже мой, къде ли е? Бабо, добре дошла. Как си? Добре, добре. Как си, дъще? Боже... Виж ти, какво ти е на ръката? Нищо ми няма. Порязах се, докато плетях една кошница. Аз си направих превръзка. Така ли? Спокойно. Горката, ако искате, мога да ви прегледам. В кабинета има лекарства.
Благодаря. Джемал се погрижи. Защо сте се събрали тук? Тук сме, за да помогнем с пазара. Нали се бяхте засилили да помагате на Каан и ме оставихте сама? Господата са много изнежени, не искали да работят с мен. Да, отказахме се. Няма смисъл. Не сме луди. Момент. Аз съм се оговорила с жените. Те ще ми помагат. Добре, но след като имаш нас, защо ще товариш жените? Защо не? Да не би да работят по-зле от вас. Не могат ли да се справят? Не са толкова добри, колкото нас. Няма да се справят с толкова неща. Мъжете ще се справят по-добре, да. Гил, нека се споразумеем. Щом жените са толкова силни, нека дойдат на нивата, а аз ще ти отстъпя мъжете. Няма да стане. Няма да стане. Като опре яйцето, веднага си търсите оправдания. Искате жените да работят на нивата, а после от дома да ви сложат и ядене. Срам нямате ли, бе? Вървете си на нивата. Жените ще работят тук. Това е. Хайде. Браво, бабо! Супер си, номер 1! Баба е права. Или отивайте на нивата, или си стойте в кафенето. Точно така. Добре ме чуй, Ниази. Събери си делегацията с по 2 леви и се махайте, че ме ядосвате. Не искам да ви гледам, ще ви щупя краката. Моля ви, госпожо Султан, не се нервирайте. Хайде, господа, всеки по пъти си. Разотивайте се. Тръгвайте. Хайде. За нищо не стават. Ние ще се справим. Ще се справим. Натисни гъста. Натиски. Хайде, де. Хайде. Много добре. Добре, де, давам газ. Защо спираш? Дай газ. Защо ми викаш, нали натискам? Карам си много добре. Не виждаш ли, че буксуваме? Натисни спирачката. Натисни Върви. спирачката, колата тръгна назад. Върви назад. Какво правиш? Милата ми кола. Качи се в колата. Боже мой. Ще ми блъснеш количката? Нихал, моля те, спри. Какви ги вършиш, бе, жена? Какво да правя? Как да спра тази тарга? Внимавай, ще се ударим. Натисни спирачката. Явно ти правиш нещо. Какво става? Боже, отиде ми колата. Боже, защо ли те послушах? Удари ми колата. Как може да го направиш? Виждаш ли какви ги свърши? Виж, ела, погледни. Явно спирачката ти не държи. Поне изключи двигателя. Ти ми крещиш и аз се паникьосвам. Ох, карай да върви. Важното е, че никой не пострада. И как да не? Не виждаш ли колата? Пострада. За теб хората не са ли по-важни? Харча много пари за тази кола сега. Ако искаш с общи средства, ще я поправим. Стига си се тревожил, за да ми простиш, ще те водя на вечеря. Трябва да оправя колата. Добре, да вечерята ще е от мен. Щом настояваш... Така става като ламтите. Засрамете се, само се перчите, за нищо не ставате. Защо изглеждате така? Връщат се с подвити опашки. Явно са им показали червен картон. Съдък, защо не млъкнеш? И без това сме ядосани. Какво е станало? Госпожица Гил не пожела да работи с мъжете. Предпочете да работи с жените. Нашите господа тръгнаха с една нагласа, но се върнаха с съвсем друга. Явно работата на нивата не ви е харесала. И сте останали без занимание. Точно така стана. Имам идея. Вземете един трактор. Влизате в нивата. Казвате на забаря, че сте уморени и ще продължите утре. А ние в това време ще му налеем едно питие на реката. Какво ще кажете? Вижте, ако орете с трактора, веднага ще разбере. Ще се усети. Тогава ще орете по-малко. По-малко. Прав си, тък му ще си получаваме надницата. Браво на вас, господа, браво! Всичката ни наред. Сега и доктора ще мамим, така ли? Този кмет. Та той иска невъзможното. Така е, кмете. Ти не се меси в тази работа. Виж колко хора сме тук. Утре в други ден ще дойдат изборите и ще почнеш да се въртиш около нас. Затова сега не се меси.
Разбрахме ли се? Точно така, да? Така е. Що за заплахи са това, за Бога? Добре, правете каквото знаете, няма да се меся. Виж ги ти. Добър ден. Здравей. Добре си дошъл, скъпи докторе. Тък му за теб говорехме. Това се очакваше. Господин Кан, с приятелите обсъдихме ситуацията и решихме все пак да работим на нивата. Решихме да работим през нощта, тъй като денем е много горещо. Затова. Така ли? Щом ви се работи, работете когато прецените. Заболекарче, поздравявам те. Направи такова добро на това село. Какво ще кажеш до вечера? Да излезем да се почерпим. Нека те работят на нивата. Ние ще пеем песни, ще пием, ще се забавляваме. Само да не стане като щурецът и мравката. Няма. Добре. До вечера. До вечера. Брате, Джелял. Как си? не съм добре. Какво е станало пак? Нищо ново, нали знаеш? Чудя се какво ще става. Чудя се. Пак ли същият проблем? Защо носиш лист и химикалка? Защо ли? Ще пиша писмо на Айтен. Но не мога да измисля нищо смислено. Виж ти имаш дар слово. Така е. Айтен ме вдъхновяваше. Сега нея я няма и в мен е много пусто. Не бързай да униваш. Този път аз ще ти помогна. Хайде, да започваме. Нека се настроя. Добре, така. Бабо? Нали с дядо Ниази ще отрешете лентата за откриването на пазара? Значи ще си First Lady. Суде, откъде ти дойде на ума? Какво е фюследи? First Lady значи първа дама. Ще бъдеш първата дама на селото. Как така? Нали дядо Ниази е кмет на селото? Ти ще бъдеш негова съпруга, за това си първата дама. Най-първата. Боже, до вечера трябва да си легна рано. Защо, бабо? Да имам повече сили на сутринта. И за да е по-красива. Така е. На такова красиво селце му отива красива първа дама. Не се шегувай. Много се развълнувах. Отивам да си избера туалет. Сърцето ми се разхлопа нещо. Милата ми. О, момичета, трябва да се приготвям. Поканих Бюнямин на вечеря. Како? Защо? Не си мисли нищо. Днес му ударих колата, за това ще го изведа. Да се реванширам. Днес ще работим на пазара. Вие започнете, аз ще се включа. Никой не взема на сериозно пазара. Сама трябва да се оправям. Бюнямин, сине, хъпни нещо. Не стой гладен. Майко, изобщо не ми се яде. Писна ми да нямам работа. Имай малко търпение. Не става веднага. От кога си безработен? Много се напрягам. От напрежение ли удари левия стоп на колата? От напрежение ще ударя теб. Защо веднъж ще ме оставиш на мира? Гледай си в чинията. Наистина, как успя да я удариш? И аз не знам. От уроки накрая цялата кола ще се разпадне. Единия ден огледалото, другия ден стопа. Какво? Какво ти става? Внимавай. Не го разпитвайте, и без това е безработен. Татко, не ми го натяхвай. Засрамете се, де. Аз излизам. Къде отиваш? Ще си търся работа. През нощта? Има места, които работят нощно време. Не ти трябва такава работа. Сядай долу. Кои са тези места? Все да се обадиш в неподходящия момент. Нортен, не нападай сестра си. И без това не е добре. Сама знаеш. Не и се карай така, засрами се. Никъде няма да ходиш.
Ще дойдеш с нас на пазара и ще ни помагаш. Нортен, какво разбирам от това аз? И аз си стой. Решихте ли какво ще продавате? Какви стоки? Ще продаваме неща от домашното ни производство. Добре. Къде тръгна? До тоалетна. Разрешение ли да ти искам? А? Дръж се сериозно. Не го притискай толкова. Не виждаш ли, че не му е лесно? Хайде, доизяш си яденето. Добре де. Още го няма. Пуснах корени тук. Ало, Бюнямин? Как си, Нихал? Добре съм, но ти не ми звучиш така. Изведнъж се разболях. Нека отложим вечерята за друг път. Така ли? Добре, няма проблем. Здравето е най-важно. Днес усетих, че ти има нещо. Постоянно трепереше. Не питай. После не спря да ме втриса, още съм така. Сигурно съм настинал. Друг път ще отидем на вечеря. Ти си почива и чули. Благодаря за разбирането. Лъжецът Бюнямин. Како? Не си ли тръгнала? Не, отложи се. Защо? Не е важно. Добре, тогава ела с мен на пазара. Имам доверие на вкуса ти. Добре, нека поне свърша нещо полезно. Такъв ми бил късметът. Сестра ти не може да ходи. Защо я караме на пазара? А? Не говори така за сестра ми. Да не би да казах нещо невярно? Кажи ми. Носим я навсякъде като кошница. Без сърце останах. Цял ден караш колата, а сега не спираш да се оплакваш. Нищо ти няма. Виж го ти. Зетко, ако съм ти тежка, нека кака да ме бута. Хайде, стига си говорила глупости. А ти не я обиждай. Бутай, хайде. Добре, Нортен, добре. Добре. Бутай като хората. Бутан те, не виждаш ли? Да я съборя ли искаш? А? Здравейте, приятели! Господин Кан, заповядайте, седнете при нас. Идвам. Хайде. Мансур, докторчето е тук. Не спирай да свириш. Нека човекът седне при нас. Няма да свиря на гърба му. Идва. Заповядай, Кан. Сядай при нас. Добре дошли. Добре заварил. Как сте? Добре, благодаря. Хайде, започвай. Ben melamet ırkatını kendim giydim eline. Arunamuz şişesini taşa çaldım kime ne? Ah Haydar haydar taşa çaldım kime ne? Ей, ей! Приятели, току-що получих съобщение. Лекарчето е при реката. Господин Осман, господин Аладин, качвайте се. Хайде, по-живо. Хайде, да се качваме. Аз ли ще карам или ти? Хайде по-бързо, по-живо. Хайде, по-живо.
Много добре, браво. Благодаря много. Тези тук никога не ми ръкопляскат. Изобщо не си дават сметка колко е изморително. Хубава работа. Нека Бог те накаже както знае. Кога си поискал и не сме ти пляскали? Ниази? Мансур, стига, ето ти ръкопляскане. Ето, стига ли ти? Аплодисменти! Мансур! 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 Мансур, ти си всичко за нас! Престанете, стига. Не се излагайте пред човека. Какви ги върши? Мансур! Къде е Джемал? С Гул подготвят пазара за утре. Гюл нямаше ли да работи с жените? Тя настоя Джемал да остане. Искаше да има поне един мъж. Да има поне един мъж. Разбирам. Идва. Хайде. Джемал, кого аплодират? Теб, Защо? защото откри един нов хоризонт за тях. За това. Засрамвате ме. Не се срамувай. Заслужаваш повече. Благодарение на теб селото стана по-хубаво. Бог да те поживи. Ела да те целуна. Стига си ми викала, сестра ти е доста тежка. През целия път се оплакваш. Аз съм като ръб. Какво става там? Колко целувки? Божичко. Хвана ме край с мен. Какво? Количката да не тръгне. Дръжа. Хайде, оставете я. Ще изядат момичето, много я обичат. Задушиха я. Не те интересува. Да, защо ме доведе? Като моминско партие изчезвам. Няма, ще останеш. Боже, Нуртен, някой ден ще ме заведеш и в женската баня. Не, ще си вървя. Зетко, виж, и Джемал е тук. Да, виж. А защо ли сравнявате, а? Боже мой, аз съм мъж. Защо ме караш да викам, а? Тръгвам. Да не тръгне количката, служи нещо отзад. Ще го убия, ще го удуша. Како, остави го да си върви, да отидем при тях. Хайде. Какво става? Да не сме на сватба или на годеж? Трябва да подредим пазара. Разпръснете се. Защо коткодякаш? Така, залабайте се за работа. Добре, дами, хайде да действаме. Успех. Хайде. Джемал, как си? Добре, виждаш, бачкам. А ти как си? Хайде, идвай. Идвам. Вижте ти, Нуртен, как можа? Казах на Нихал, че съм болен. А тя ме видя. Край с мен. Край. Бюнямин, Изплаших се. Не дей така. и аз се изплаших. Ей, добрите хора идват, щом ги споменеш. За теб говореха. С кого? Със себе си, говорих си сам. Говорил си за мен? И какво си каза за мен? Казах ти, че съм болен, а ме видя там, сякаш съм лъжец. Да, точно така, нали беше болен? И много съм болен, но това е Нуртен. Казах и, че умирам, че краката не ме държат, да не ме кара да идвам. Не ме послуша. Искаше да й помогна. Не ме обича. Наистина ми писна. Ето, дори ти се притесняваш за мен. А на нея не и пук. Както и да е, Бюнямин. Изглеждаш по-добре, така е, нали? Да, изведнъж се почувствах добре и аз не разбирам. Добре, радвам се. Благодаря. Ако поканата ти за вечеря е в сила, да хапнем, а? Бюнямин, тази вечер няма как. Стана късно и трябва да се върна до пазара. Неудобно е. Да, неудобно е. Добре. Добре. И става. Хайде, до скоро. До скоро. Благодаря. И размина ми се. Много е готина тази мацка.
Много е готина. Мансур, може ли да те помоля нещо? Разбира се, казвай. Има една песен. Пастрока, красавице, ако си тръгна от този свят. Знам я. Знам я. Докторе, какво става? Любимата ти спъстри очи ли е? Ще посвиря. Ela gözlüm ben bu elden gidersem. Ela gözlüm Няма да се върна при теб. Ще се върнеш. Каан, това е краят. gidersem. Zülfü perişanı kal melul melul Проклет да е денят, в който се запознахме. melul. Keremet aklından çıkarma beni. Ağla gözyaşını sil melul melul. Keremet aklından çıkarma beni. Ağla gözyaşını sil melul melul.
Ох, всичко ме боли. Гюл! Гюл! Гюл, слез! Кан! Какво правиш? Слез да поговорим! Не викай, ще събудиш всички. Кан, добре ли си? Гюл? Гюл! Кан, тихо! Какво правиш? Ела на себе си. Не плачи! Защо Гюл, плачеш? слез! Не, Гюл я няма, не е у дома. Кан наистина не е у дома. Къде е? Кан ще си дойде след малко. Но сега не е у дома. Нихал? Аз... Много обичам Гюл. Кан, знам. Много. Всички ще се събудят спокойно. Ела. Боже мой, защо се измъчваш толкова? Всичко ще се оправи.